Уважаеми зрители, здравейте отново в нашия канал Local Rides. Аз съм Велко, там някъде с Стоян и Никола и днес имаме удоволствието да ви запознаеме с този много готин електрически SUV. Нещо като SUV, ама не точно, защото е във вариант Sportback, градско джипче на само единствено на тока, именно Audi Q4 50 e-tron Sportback S-Line. Да, това е пълното наименование на този автомобил, като мисля сами подразбирате, че всяка една от тези думички и цифрички ви показва нещо, което представлява, което е част от този автомобил, именно че 50 означава, че с електродвигателя с максимална мощност от 299 конски сили, или аз ще имам 300 коня, че е с S-Line екстериорния пакет, както е там пише на калника, и че е във вариант Sportback, което означава, че е с този скосен багажник отзад, който по някакъв начин прилича на купе. Какво ни посреща пред една много готина, лично на мене ми е много любима, много агресивна, много яка преница, която със сигурност са подчертани от тези опционални матрични LED фарове, които сега, за съжаление, няма как да ви покажа, но вечерно време светят с едни квадрат, т.е. само квадратчета от тях осветяват, което е много яко, много свежарско, много така, много модерно би го нарекал. Естествено, решетка за радиатор, която в случая няма го знае каква голяма функция, защото зад под този капак се намира един електрически двигател, а не двигател с вътрешно горене, което няма нужда от онова охлаждане, с което ние всички сме свикнали. Разбира се, най-важното при тези автомобили електрическите е, че те трябва да имат най-добрата възможна аеродинамика. Емблемата изглежда като някакво огледало, защото тя е и защитата на адаптивния темпомат, т.е. тук отзад е радара и още няколко системи за следене на препятствия пред колата. Камерата за 360, която ние, за съжаление, в този случай на тази кола го нямаме, но тя е, седи ето тук, тази кола е снабдена само с камера за задно виждане. Тук виждаме един много як гравиран надпис e-tron, който е, бих казал, доста дискретен, но все пак за хората с по-набито око ще им покаже, че автомобилът е изцяло електрически. Ако се чуете какво работи в момента, тъй като е разгара на лятото, сме оставили климатика да работи без автомобила да е запален, ако мога да го нарека, по-скоро стартиран. Това е може би една от най-яките екстри, които аз изобщо някога мога да призная на изцяло електрическите автомобили. Това е факта, че абсолютно всички могат да бъдат оставени и да им работят отоплението в зимата или климатизацията през лятото, без да се безпокоите, че ще ви падне акумулатора или нещо такова. Имаме едни много яки 21-цолови джанти RS, което е много странно, защото и аз малко бях чуден, но ето тук наистина пише RS. Джантите са абсолютно оригинални, не си мислете, че някой ги е слагал. Естествено, те са с един по-специфичен, по-аеродинамичен дизайн, за който е типично за една електрическа кола. Сега защо са 21-цолови чак за такова малко джипче? Не знам. Просто от Audi така се реши, да, стоят яко, но според мен са малко повече от това, което е необходимо на тази кола. Друго, което имаме много яко в случая, това е този страхотен Aurora Violet, виолетов металик, който на слънце изглежда мега яко, мен лично супер много ме кефи, и опционалния Black пакет, Black Optic пакет, или който както ще го нарича, т.е. пакета с правещ някои от екстериорните детайли, които по принцип са сиви, тук са черни, а именно ето тази пластмаса около радиаторната решетка, огледалата и отзад още няколко неща. Общо взето, както казах, на мен лично дизайна много ме кефи. Има една много яка агресивна предница, която е много близка до концептуалния модел, който бяха представили преди да го пуснат в серийно производство, и особено с тези фарове, матричните LED фарове, които между другото са опция, стои много яко. Минавайки отстрани, виждаме, че
както казах, дизайна е, общия дизайн е на скосено купе, което в задницата представя така малко неудобства, които сега ще ви покажа. Жълто, ето тази лайсна също е чисто черна, не си личи много заради цвета, но такава е, това е заради този пакет. Отиваме отзад, където ни посреща тази, лично според мен, не е много красива задница, защото въпреки че тези стопове са изключително модерни, т.е. те тук има едни светещи емблемки, има едни светещи чертички, изглежда някакво много уж футуристично, обаче в същото време общия дизайн ми изглежда, честно казано, на стоп на Лада. Мое лично мнение е това, но както и да е. Това, което исках да кажа за неудобството на задния капак, и това е, и после ще го, се опитам да ви го покажа, когато карам, е, че този спойлер, който е абсолютно задължителен за такъв тип аеродинамика, защото тук тези завихрения и така нататък, при по-висока скорост, ако липсва този спойлер, могат да направят отрицателен даунфорс и автомобила може да му лекне задницата, деца вика, и става изключително опасно. Едно време Audi TT имаха подобен проблем с аеродинамиката и го разрешиха с едно такова високо спойлерче на задния капак. Та този спойлер, който в случая е задължителен, за съжаление обаче се налага да раздели задното стъкло на две, както виждате, ето тук отдолу също има още стъкло. И когато гледате отвътре назад, през огледалото задно виждане, този спойлер ви стои точно там, където трябва да са автомобилите, които се движат зад вас. Малко е странно, малко е неприятно, но такова е. Едно време си спомня, имаше една Honda, мисля, че беше Civic, която по същия начин беше разделено задното стъкло, само че там беше много по-бокси дизайн и не пречеше чак толкова много. Връщаме се на задния стоп, който вече типично по вече би го нарекал и традиция на Volkswagen Audi групата, и не само, на повечето немски премиум марки. Вече не са два отделни стопа, ами си е един голям, въпреки че в случая реално е разделен от багажа, но както и да е. Мисълта ми е, че са свързани с един светещ лайтбар, което през нощта свети много яко габарит. Сега пак казвам, съжаление, през ден няма как да ви го покажем, но вие винаги можете да си отворите интернет и да проверите. Отзад също имаме гравирана в бронята e-tron надпис, който е седи леко дискретно, все пак се вижда, защото е много по-голям от предния, и някакви малки дифузиорчета, които подпомагат по един или друг начин аеродинамиката, лично според мен са абсолютно декоративни, но да кажем, че вършат някаква работа. Разбира се, автомобил е quattro, което означава, че е с перманентно задвижване четирите колела. Общо взето, на мен екстериора до голяма степен ми харесва, защото наистина има малко някакси агресия, защото този автомобил не е от най-бързите, не е от най-спортните, но в същото време, чисто поне дизайнерски са го направили да изглежда такъв и е готин. Мен ме кефи. Малко изключвам, пак казвам, дизайна на задните стопове, които са чисто просто заради горната червена част и долната бяла част, някакси ми е прекалено ретро това, въпреки че са абсолютно диодни, скъпия стоп е това за този модел. Както сега ще ви покажа, и мигачите са анимирани, както виждате, вече типично за почти всяко едно Audi. Диодни са, модерни са, но в същото време са гледали да ги направят малко по-ретро изглеждащи. Мен лично това не ме кефи, защото в цялостния дизайн на този, бих казал, модерен автомобил, все пак е абсолютно електрически, някакси не ми се връзват. Кефи ме е тези рамена, бих ги нарекал, които подчертават така малко по, правят по, да кажем, в кавички, нацепена тази кола. Абе, яка е. Дизайна ме кефи с малко изключение. Ориентирам се навътре, набързо, за да ви покажа. Първо ще минем през задните седалки, защото на мен и на моите колеги им направи много добро впечатление, че автомобила, въпреки че като цяло е не много голям, не много широк, не много и висок, той все пак вътре има много място. Тук сме с опционалния, така да наречен, ексклюзивен салон на S-Line, който е с контрастни шевове, естествена кожа напа, много е готин. И отзад има много място. Пода е практически почти плосък. Тук има една много малка гърбичка, да кажем, че е плосък. Имаме и контрол на температурата за задните места, само за една зона, но все пак е нещо. Както казах, място има много. Ето, дори аз когато седна,
Вие знаете, че аз не съм от най-високите, не съм много критерии, но тази седалка за позиция за моето шофиране имам адски много място. Отгоре на главата също имам адски много място и странично тук според мен двама възрастни спокойно ще се возят без никакви проблеми, а между тях също така, също толкова спокойно можем да сложим едно дете, където, на което също ще му е доста удобно. Имайте предвид, че този автомобил в момента, както го виждаме, на 20 000 км, т.е. втора употреба с това оборудване, което не е чак най-високото, но със сигурност не е и ниско, струва малко под 150 000 лева. И имаме ето такива неща, които аз лично наистина не ги разбирам, особено за немски производител, особено за Audi. Минаваме напред, където сега ще ви покажа и какво е на шофьорското място, по-интересните неща. Посреща една L седалка, която няма кой знае колко функции, но поне е L, има и ломбални функции. Това нещо е ръчно по някаква причина, въпреки че, както казах, това е автомобил за 150 000 лева. Качвайки се вътре, първото нещо, което правя моментално естествено впечатление, това е формата на този S-Line, много як волан. Аз лично съм много голям фен. Единствената кола, която до сега бях карал, която е с горна част плоска на волана, това беше един Aston Martin, и още тогава ми беше направо впечатление, че някакси е по-удобно, отколкото ако е с изцяло кръговон или както са по-спортните, само долната скосена част. Някакси като го държиш, като го въртиш дори, е по-удобно. Не знам защо не ги правят масово така. Но Audi тук са го измислили. Най-добро впечатление ми прави това, че управлението на климатика и на отоплението на седалките все още е с физически копчета, които на фона на цялата така модерна кола някакси ми изглеждат по-стари, по-недонаправени, но в същото време пък, когато ги използвате, вие усещате този типичен за Audi перфектен, даже не само за Audi, а и за Porsche, и за, дори и за Volkswagen, перфектен клик на тези копчета. Има една масивност, има една едно такова премиум усещане в дори едни тъпи пластмасови копчета, които много бързо са станали не чак толкова евтини, когато им сложат ето тези малки хромчета. Няма се вдълбявам толкова в едни тъпи копчета. Продължавам по по-новите неща, които по-рядко се срещат в моделите на Audi, особено в сравнително средния им клас, какъвто е този автомобил. Имаме кожа по вратите, която е естествено изкуствена, съшита с шевове. Обаче в същото време имаме и ето тази отвратително ефтина, гадна пластмаса, която лично аз не мога повярвам, че може изобщо да присъства в немски автомобил, камо ли в, ето дори ето тук имаме. От това се познава, като направите е така и ви пили ногтите, защото е много ефтино изглеждаща, много ефтино напипване, абе отвратително. Наистина има много места в тези електрически автомобили, ако сте гледали нашето ревю на BMW iX, което ето тук вече може да видите. Между другото, по някаква причина това ни е най-малко гледаното видео. Не защото, предполагам, не защото е лошо, а просто защото хората не ги интересуват електрически автомобили все още. Но ако не сте го гледали, гледайте го там. Има дори и в iX, който е почти два пъти по-скъп автомобил от този. Там също има тази пластмаса, и то на не малко места. И наистина разбирам, че все още електрическите автомобили са скъпи за производство, батериите са им скъпи, електродвигателите са скъпи и така нататък и така нататък. Самия производствен процес е малко по-сложен от този на автомобили с двигателен с вътрешно горене. Но все пак аз не мога да повярвам, че автомобил за 150 000 лева може да има ета пластмаса тук. И този фалшив пиано лак, което също е пластмаса, която се цапа от буквално всяко едно докосване. Не знам. Такова е. За съжаление, трябва да го преживеем. С
стартирането на двигателя, стига ключа да е във вас, става по два начина. Един е просто мога да сложа на скорост и буквално мога да потегля. Другия е с ето това копче, на което нали, логично пише старт-стоп. Разликата е, че тук мога да сложа просто на контакт, което ми позволява да си базикам мултимедийната система, която си е абсолютно типичната за това поколение на Audi. Има във всички модели от A3 до A8, в джиповете и така нататък и така нататък. Тук мисля, че няма какво да ви обяснявам подробности. Всичко е абсолютно еднакво. Единствената едничка разлика е в CAR имате ето това меню, което е Charging и Efficiency, откъдето можете да си контролирате колко да ви се зарежда автомобил, когато го поставите на зарядна станция, а именно за everyday use, т.е. за градски условия, наистина няма нужда да зареждате повече от 80%, но ако ви се налага да пътувате, той може да бъде увеличен до 100%, защото тези 20% ще ви дадат едни, вече пак зависи от вашия стил на каране, но на дълъг път да кажем, че ще ви дадат едни около 50 км в повече. Да, говорейки за батерията, нейният официален, капацитет е 82 кВт часа за варианта 50, в който се намираме ние с 300 конски сили. Като този, като тези 82 кВт часа, принципно би трябвало да ви дадат нещо от порядка на 520 км рейндж, но аз лично мога да ви покажа, аз тази сутрин взех автомобила на 100% батерия и съм го карал по абсолютно нормален начин, с не повече от едно малко по-силно подаване на гъста, просто да усета нали, то моментален въртящ момент, и моят разход е 25,9 кВт часа на 100 км, като официалният такъв според Audi е 17. Имайте предвид, да, минал съм само 36 км, което ми е коствало 14% от батерията, като имайте предвид, че повечето от тези 36 км, да не кажа 90% от тях, са само единствено извън градско шофиране. Така че все още лично според мен рейнджа на електрическите автомобили е сравнително нисък, защото реалния бих казал, че е не по- от 520 официални, според мен е не повече от 300-350. Говорим за реален рейндж в реалния живот, в, в реалния трафик, по реалните ни пътища. Както казах, стартирането става с старт-стоп бутона или директно, когато се натиснете спирачка и сложите на скорост този много як превключвател на скорости, защото не би го нарекал по никакъв начин лост за смяна на скоростите. Паркинг е това копче, което автоматично слага и ръчна спирачка, и като пусте спирачката, автомобила дори се самоизгасва. Аз си пусна обаче климатика, който да си ми работи постоянно, за да не умра от джега. Друго хубаво впечатление прави, че предницата е много скосена и вие абсолютно нищо не виждате отпред, освен път. Въпреки че аз за пореден път ще кажа, че не съм от най-високите и моята шофьорска позиция не е много нависоко, аз въпреки това виждам това. Та хубавото е, че този автомобил като цяло е малко по-ориентиран към дамите, към по-нежната част от на населението, и това по някакъв начин им, аз съм сигурен, че им помага за общото така, усещане и начин на шофиране на този автомобил. Другия, тук има едно малко стъкълце, което допълнително увеличава видимостта, колкото и малко да е, все пак е нещо. Тук виждаме, че автомобилът е снабден с опционалната премиум аудиосистема за Sonos, която или Zonos, не знам как се чете, ако ме прави, ако греша в коментарите, която принципно е много хубава, не е уау със сигурност, но за такъв тип автомобил лично мене ми е предостатъчна. Малко е това, което казах като плюс, че е скосена преницата, означава, че това табло е просто огромно. Не си не може да му стигнеш до другия край, до стъклото, което от една страна ви позволява да имате малко повече така простор, малко усеща се малко повече широчина вътре, каквато наистина има
както отзад, така и отпред. Тук имаме копчета за памет, които са само единствено за шофьорска седалка, което също така за пореден път ще кажа, че за мен лично много неща от оборудването на този автомобил сами, да не казвам така прекалено лоша дума, ще се опитам да го смекча, именно недостатъчни. Просто са недостатъчни. Наистина, това е много скъп автомобил, който аз лично и особено от Audi очаквам да бъде малко по-качествено оборудван. И, говорейки за оборудване, и одеве забравих да ви спомена за това, което на мен лично наистина ме е супер много дразни в този вулан, а именно тези Touch Sensitive копченца, които са много неприятни за ползване, особено когато ги напече малко слънцето, първо парят, чисто физически вас ви парят, защото по някакъв начин те стават много горещи. Второ са, както казах, Touch Sensitive, което означава, че можете да ги ползвате само с докосване и плъзгане, а можете и да ги кликате. Но ако искате да правите и двете едно време, примерно искам да си увлеча бързо някоя песен, то има начин да е с плъзгане нагоре, има и начин да е с кликване. Но двете неща, плъзгането и кликването, се взаимно изключват. Тоест, ако вие направите нещо без да искате, нещо друго се случва. Много е тъпо, на мен лично не ми харесва. Дисплея, колкото и модерен да изглежда, вече е в Audi от доста години. Единственото, което е малко по- и говоря за общия му дизайн, както и дори формата, единственото малко по-дохубаво е, че е изключително добро кристално качество на изображенията и много мазна по жаргон така анимацийка на смяна на опциите и менютата. Естествено, може да си изкарате цялата навигация, както и преди, но имайте предвид, това е последен модел на Audi, електрически модел, който е, да кажем, модерната, бъдещето на Audi, и ви дават този дисплей, който е вече наистина стар за Audi, говоря. И като графика, и като подредба на менютата. Тук, особено при тези бордовия компютър, всичко си е абсолютно по-старому, както винаги си е било при Audi. Имаме опционално отопление на вулана, което е много готино, но има и нещо, което ето тук има две пера, които при нормалните автомобили сменят скорост. Плюс, знаете, за по-висока предавка, минус е за по-ниска. В тази кола те нищо не правят. При други електрически автомобили те ви помагат да си увеличите рекуперацията на кинетичната спираща енергия, която после като карам ще ви я покажа какво прави точно. Аз съм ви показвал и в други клипове, но и при този автомобил. Но в нашия случай тези двете копчета абсолютно нищо не правят. Или просто аз съм толкова тъп, че не мога да разбера какво правят, но със сигурност не правят това, което правят при нормален автомобил с двигател с вътрешно горение, и със сигурност не правят това, което правят при другите електрически автомобили, които аз съм карал и с които съм запознат. Така че, ако случайно наистина имат някаква функция, моля, кажете ми и ми пишете долу в коментарите. Централната конзола е с един много як дизайн, въпреки че пластмасата е отвратителна, и това пиано лак също е много фейк, който между другото се и драска много лесно и се пръши и остава отпечатъци. Обе, в общи линии, тук Audi малко са фейлнали. Това копче е много яко и интересно от гледна точка на това, че то хем е кликабъл. Можете да си кликвате. Хем, когато въртите, то увеличава на мляса. За съжаление, аз не съм пуснал нищо, за да ви покажа, но няма и значение, за да не вземат да ни махнат аудиото на клипа заради някакви права на музика. Друго интересно нещо, както казах, този автомобил е, да кажем, 150 000 лева втора употреба. И аз примерно нямам камери 360, имам само задна камера. Просто не знам, не го разбирам. Защо, хора? Защо? Колко скъпи са тези камери, че да можете да ги сложите, както и да е. Няма да се впускам в излишен хейт. Мисля, че ми разбрахте това, което имам предвид. Тук е и копчето за контролиране на всичките асистенти възможни, които в нашия случай наистина вече са адски много.
и всеки един от тях има конкретизирани опции, които можете да си настройвате. Това е много хубаво, защото автомобила безспорно е адски сигурен. Това е в общи линии, други копчета практически няма. Това е до някъде хубаво, до някъде зле, но най-радващо, както казах в самото начало, е, че климатичната система е с физически копчета, които хем визуално изглеждат малко евтини, хем са и доста наистина яки за пипане и контролиране. Общия дизайн на таблото е за мен лично противоречив, прекалено много чупки има. Тук пише e-tron вместо задължителното за всяко една Audi, което е снабдено с Quattro. Quattro. Така са преценили и тези отделени една от друга духалки, две за пасажера и две за мен от двете ми страни. Общо взето, колата е хубава, колата е готина, колата е свежарска, колата е модерна, но все пак има неща, които аз наистина не ги разбирам, за особено за автомобил, който струва като нов, със сигурност беше над 150 000 лева, защото сега втора употреба струва толкова. Сега с магията на монтажа ще се завъртиме и Николай Стоян ще с мен, защото ще изкараме този електрически сладур, да го покараме малко по пътищата, за да ви покажа и да ви опиша горе-долу какво е да си зад вулана на тази кола. Ето ни обратно с двамата колеги, сами си коланчетата. Даваме ОК, понеже не е наша колата, няма да слушаме Катер FM. Драйв, само че аз ще почна с Б, което е молда, в който автомобилът си рекуперира спиращата енергия. Обаче растителността е много гъста и без много видимост правим звай. Така, естествено, първото нещо, което прави впечатление е, че радиусът на завиване е доста малък, въпреки че тази кола не е снабдена с завиване на задните гуми. Но може би заради сравнително късто междуосие допринася за това лесно маневриране. Друго нещо, което прави впечатление, е, че естествено ние сме в най-мощния вариант възможен, а именно модела 50, който е с 300 конски сили. И в момента, в който дадем газ, естествено тези 300 конски сили и всичките им въртящи моменти са на разположение моментално. Управлението си е абсолютно типично за Audi, в смисъл много директно, веднага завива където му кажеш. Дори в момента сме в Mode Efficiency, като сега ще го сложим на Auto, за да видим как самия автомобил решава, че трябва да се самонастройва. Само да си пусна рейнджа. Както виждате, рейнджа ни вече е на 278 оставащи километра, аз сме на 82% батерия и трябва да подчертая, че автомобилът не е каран бързо. Може би не повече от два пъти е давана пълна газ на колата и то за 5 секунди максимум. Такова е. В реалния живот тези цифри, които ви дават официалните, т.е. тези цифри, които ви дават производителите, не винаги, даже да не кажа, винаги не са това, което са. Като автомобил с доста високо ниво на оборудване, този си има и всички възможни системи за асистиране на шофирането, а именно предупреждение за превишаване на скорост, адаптивния темпомат, Predictive Speed Limiter, това означава някакъв такъв, дето ти предвижда с колко максимално трябва да се движиш, предупреждение за дистанцията, предупреждение за напускане на лента за движение, Audi Press Sense, което според мен е много яка екстра, много добре усъвършенствано от Audi, т.е. Audi Press Sense, както по името се подсказва, е система, която предвижда евентуален сблъсък, бил той челен или някой отзад, ако ви удра, и взима някакви мерки това да не се случи, или ако евентуално, не дай си Боже, случи, да има възможно най-малко щети по хората. Така че лично мен това ми е много любима екстра и Audi съм много напред в материала специално с нея. Имаме Site Assist, или по-нашему асистент за мъртвите точки.
Exit Warning System, което е когато излизате от гараж или от някакво парко място, което няма видимост, има ни сензори, които засичат кръстосан трафик, за да не ви удари някой задницата, ви сигнализира вътре и ви пилка по един много гаден и дразнещ начин. Hazard Alerts, нямам никаква представа какво е това, но For Safety Reasons няма и да разберем, но мисля, че не ви интересува. И Rest Recommendation, което е много тъпа екстра, което ви подсказва постоянно тук с една чайна чашка или кафена чашка, че вие карате прекалено дълго и трябва да си починете. Има някакви сензори, които ви следят лицето и очите най-вече и ви преценяват дали вие сте уморени или не, нали, нещо, което принципно за автомобили, които се шофират дълго време, т.е. са способни да се шофират дълго време, е много хубава екстра, защото ако пътувате 1000 км за един ден, примерно, е нормално да се уморите и все пак колата ще ви каже, но тази кола не мога да мине 1000 км за един ден, така че все тая. Това не ви трябва просто. Спирачките са си много хубави, особено когато сме на този режим Б, т.е. когато оставим автомобила да си обира кинетичната енергия и да си я възвръща в електрическа такава. Разбира се, не дейте да очаквате, че това ще ви докара още стотина километра. Напротив, според мен лично при едно нормално каране, особено най-вече ако то е извънградско, не повече от 10-15 км, което в крайна сметка не е и малко за енергия, която сте придобили буквално от въздуха, деца вика. Тази система за поддържане на лентата на движение, т.е. за предотвратяване неволното напускане на лента на движение, малко е дразнеща, защото да, хубаво е човек, когато изпреварва да пуска мигач, винаги, но в някои случаи забравяш или просто пътните условия не са такива, че е необходимо и тогава тя не те допуска да напуснеш, т.е. противопоставя ти се на волана да напуснеш лентата за движение, докато не пуснеш мигача, докато колата не разбере, че ти все пак наистина искаш да я изпревариш, а не я напускаш неволно. Като заключение, какво бих казал за тази кола? Изключително чаровна, сладка, готина градска джипка, електрическа. Тоест, поне на синя зона може да спирате без да плащате, защото все пак живеем в България и това е максимума на възможностите на нашата държава да ви предостави стимули, за да си купувате електрически автомобил, който не замърсява околната среда. Става идеален за извънградско, но ако не е повече от 400 км в едната посока, защото след това ще ви се наложи да чакате известно време да си заредите батерията, понеже реалният пробег на тази кола, поне според моето каране, което не е кой знае колко спортно специално с тази кола, е така като гледам на 80% сме на 265 рейндж, което означава, че според мен тази кола няма да изкара повече от реални 300 км с едно пълно зареждане и искам да подчертая, че това са 300 км в 95% извън градски условия. Ако е градско, според мен няма да са и 250. Така че от тази гледна точка не го препоръчвам за пътувания, но пък за градско джипче си е идеален. Единствено голям недостатък на тази кола е нейната цена, която е безобразно висока, според мен, за автомобил от този клас. Над 160 000 лева като нов. Вече естествено зависи от оборудването и от екстрите, но този конкретен автомобил даже мисля, че е бил и над 170 000 лева като чисто нов. 170 000 лева за автомобил с тази пластмаса и, нали, много други подобни недостатъци. Но пък има си и много плюсове, така че вие преценете сами. Изводът е, че колата е готина, колата е сладка, но е прекалено скъпа. Така че, ако искате да карате скъпа, но не чак толкова луксозна кола, купете си Q4 Sportback 50 e-tron S-Line 4. Това е от нас. Благодаря ви, ако сте изгледали клипа до края. Ако ви кефи това, което правим, моля, дайте едно лайкче и
Естествено, може и да се абонирате, нищо не губите, можем само да спечелим взаимно. Чао от нас и до следващия път!